Искаме да сменим системата, да живеем като нормални хора. Да. Не е невъзможно. Неизбежно е. С инициатива и пряко гражданско участие в управлението. С инвестиция в живота, здравето и развитието на хората. Новата политическа организация на тези избори за достоен живот на българите е БСДД. Времето дойде. От хората, за хората. Гласувай с номер 27.